Темата на беседата ни, с която ще завършим тази годишния цикъл, е, както видяхте в обявата, Възнесение Христово и неговото значение за разбирането на таинствата на църквата. Макар че курсът през тази година не ни стигна, за да разгледаме седемте таинства на църквата, така както са записани в учебниците по богословие и катехизис, че в църквата има седем таинства, ние се запознахме с няколко, най-вече с кръщението, миропомазването, Евхаристията, изповедта. Не успяхме да разгледаме хиротонията или ръкоположението на епископ и свещеник, както и тайнството венчание и също едно тайнство, което в българската църква специално е малко употребявано, за съжаление, тайнството елеосвещение, което е установено още от апостолски времена, като таинство, с което църквата помага за лечението на болни. В българската църква това таинство се извършва рядко, за съжаление. Но въпреки това, мисля, че през тази година успяхме да покажем нещо много важно, да зададем една перспектива, поглед към таинствата на църквата, който, ако веднъж го усвоим, след това вече ще ни е по-лесно да събираме така като пъзълчета информация за всички таинства, както за тези, които не успяхме да разгледаме, така и за тези, които засегнахме. Къде е по-подробно, къде е по-общо. Каква е тази перспектива? Това, което липсва включително и на християните в църквата, е отношението към таинствата като към нещо, което се случва и е възможно само в Христовата църква. Масово християните възприемат таинствата на църквата и не само тези, за които седем говорихме, но и всички действия и обряди в нея, като своего рода санкционирана от църквата магия, одобрена от църквата вид магични действия. Това е примитивното религиозно съзнание. Примитивното религиозно съзнание е винаги магично. И всички хора, дори когато влязат в църквата, продължават да мислят по стария си езически начин. Магическото мислене предполага човек да извърши някакви действия с материален носител, които действия ще му гарантират успех, чуваемост на проблемите и на неговите интереси в духовния свят. При това с математическа точност. Щом правя едно нещо, еди какво си, първо, второ, трето действие, задължително Бог или отвъдните сили ме чуват и изпълняват моето желание. Това е примитивното религиозно или езическо мислене. И истината е, че християните масово имат такова разбиране за таинствата в църквата и въобще за обрядите в църквата и за това, което се случва в църковния живот, особено когато в него участва нещо материално. Тоест, отношението към иконите може да бъде превърнато в полумагично действие, отношението към светената вода, към миропомазанието, към елеосвещението, към всички тези така наречени полярни филакта, като вид християнски талисмани. Това са все едни прояви на магичното мислене, но в църковна среда. В рамките на този курс се опитахме да покажем връзката между Христовите таинства и догматиката на църквата. Догматиката на църквата е онази специфична, най-важна част от църковното учение. Не цялото учение, а само онази специфична сърцевина
на църковното учение, която се отнася за това какъв е Бог като Троица, как общува с хората и какъв е Богочовека, кой е Богочовека и какви са последиците от неговото дело за нас хората и как ние общуваме с Богочовека Христос. Това е и тесния в собствен смисъл значение на думата Богословие, слово за Бога. Само тази част от всички други неща, които са интересни и важни да знаем за църковния живот. Но това е сърцевината. Кой е Бог, защо е Троица и по-точно какво знаем ние, какво ни открива Той за себе си като Троица, защо е важно за нас християните, че Той е Троица и това, което повече обърнахме внимание в този курс, кой е Богочовекът Христос, как божеството и човешкото и човека се съчетават в неговата личност, заради което го наричаме Богочовек. От това, което той е направил, от последствията от неговото дело, проистичат таинствата на църквата. Това, което Христос е направил, прави възможно случването на таинствата в църквата. И съответно, възможността ние получаваме чрез тях да ставаме причастни на Богочовека Христос, да общуваме с Божеството. И тъй като тази връзка е сложна между догматиката, която ни стои абстрактно, почти като теоретично знание, и таинствата на църквата, които са нещо практично, почти може да се пипне с ръка, затова и знам, опита ми показва, че тази връзка трудно се разбира и утвърждава у хората. Затова в рамките на тази беседа ще направим следното. Едно кратко обобщение на тази връзка между догматиката на църквата или по-скоро делото на Богочовека и на Троицата за нашето спасение и как от това стават възможни таинствата. Като венец на делото на Христос и така основна отправна точка в беседата ще бъде празникът на Възнесение Христово и пак през тази перспектива. Как то прави възможно ние да имаме кръщение, миропомазване, Евхаристия, изповед и така нататък. Една връзка, която на пръв поглед остава скрита. И така пристъпваме към това обобщение на най-важното, на тази червена нишка през тази година. Първото, което трябва да знаем за православните таинства християнски, че те имат както материална, така и духовна страна. Това се дължи на две причини. Първо, че ние като хора, като създание, като Божие създание, сме психосоматична цялост. Тоест, ние сме душа и плът. Не само дух и не само плът. В християнското учение човекът е и дух, и материя. Това е основна разлика между християнството и източните религии, които в голямата си част са дуалистични и за които човекът е само неговата духовна същност, а тялото е нещо вторично или дори враждебно, пречещо на душата да се реализира в пълнота, пречещо на нейното общуване с Божеството. Християнското учение е, че човекът е дух и материя. И ако между нашата душа и тяло, между плътта и духа, съществува противоборство, което е очевидно и което пронизва цялата история и опит на човечеството, то това се дължи не на акта на сътворението, според който Бог създава само човешкия дух, а някакво друго
различно от Бога начало твори, по-нише от него твори материята, а конфликта между духа и тялото се дължи от християнска гледна точка на този голям катаклизъм, наричан на богословски език грехопадение на прародителите, на Адам и Ева. Един катаклизъм, разрив на човечеството с Бога, който променя начина на съществуване, способа на съществуване на човек. И започва една от видимите прояви на този катаклизъм е тази борба между противоборство, между духа и плътта и не само. Така. Но поради причина, че Бог ни е създал и душа и плът, Той общува с нас не само душевно, не само духовно, не само със Словото си, но общува и чрез материята, чрез света, който Той е създал. Още повече имаме основания нашите таинства да имат и материална страна, и материален носител, заради това, че Бог, който е чист дух, единствен Той е чист и абсолютен дух, се въплати и стана човек, влезе в този материален свят и по този начин освети материята. Значи, още едно действие. Не само Той е творец на този материален свят, но и след това не счита за себе си за, така да се каже, унижение, не счита за себе си за невъзможно да направи тази стъпка и да съедини себе си с материята и по този начин да я направи способна да бъде осветена, да бъде освещавана. Освещаването на материята, според християнското учение, става посредством Божията благодат. А благодатта, и това е важна част от православната догматика, благодатта в нашето учение е самия Бог, но не в неговата същност, а в неговото действие спрямо нас в случая. За Римокатолическата църква и за популярното народно християнско съзнание, сред православните също, благодатта е една свещена сила, която Бог дава, излиза по някакъв начин от Бога, за да общува Той с хората, тъй като иначе общуването на Бога и хората е невъзможно. Тази благодат помага на християните да живеят по-християнски и тя освещава различните предмети, икони, светини, Евхаристия, самите хора. Но според православното учение, тази сила, благодат, не е сътворена от Бога свещена сила. Тя е нетварна, несътворена, вечна. И тъй като няма нищо несътворено и вечно, освен Бога, то и тази сила, благодат, в православния мистичен опит се преживява като самия Бог. Тоест, самия Бог освещава, общува с своето творение. Така, това е тази двойствена природа на християнските таинства. И духовна, виждаме я проявена в Евангелието. Христос казва: стани, изцели се, прощават ти се греховете, парализирания стани и ходи. На кръвотечивата също я изцелява със словото си. Пита дали търси вяра, търси отсрещната страна да е готова да приеме неговата помощ, чудотворна помощ, и ако срещне тази вяра, ако има се установи такава връзка с човешкото сърце, Христос казва, изрича словото си и чудото се случва. Обаче, освен тази духовна страна
на чудото, виждаме, че дори и самият Христос не лекува само с Слово, само със своята божествена воля, което без всякакво съмнение е можел да направи. Но самият той използва материята като средство за препредаване на благодатта на своето творение, нас, които сме също и материални. И виждаме за това Христос да излекува по този странен начин слепородения, за който говорихме в предишната беседа. Той плюва на земята, замесва кълчица и я намазва с нея очите на слепородения. При това е, виждате, материален акт. Кал, плюнка, намазване на очите. При това в този момент слепият не се излекува, но той го праща да отиде и да се измие в един воден извор, Силуам. И чак тогава той проглежда. Виждаме кръвотечивата жена, която се излекува, тъй като се докосва до дрехата на Христос. Изрично е казано. И Христос казва: някой се докосна до дрехата ми и усетих, че от мене излезе сила. Тя не се е докоснала до Христос, а до дрехата му. И много други случаи има, които Христос върши, където показва, че Той общува, чудотвори спрямо човека чрез, чрез материята. Не само директно, така като дух в дух, защото Той е дух, но в момента той е дух, но който се въплатил, въчовечил, според пролога на евангелист Йоан. Знаете, това забележително начало на Евангелието на Йоан, и Словото стана плът и живя между нас, пълно с благодат и истина. Та затова и Словото е станало плът и общува чрез плътското, чрез материята с своето творение. Така и всяко таинство, което ние имаме, има своята и материална страна. Тази страна, например, при таинството кръщение е водата. Имаме кръщелния купел. В миропомазването имаме мирото, което се приготвя от църквата на Велики четвъртък през определен период от време и се използва като носител, препредаване на дъра на Светия Дух. Замества ръковъзлагането. Светия Дух се е предавал с възлагане на ръка на апостолите над новопокръстените. При таинството Евхаристия имаме хлябът и виното, като приношение на човека, отново материално. И когато свещеникът преди започването на литургията извършва така наречената проскомидия, той там приготвя тази хляб и вино, така, че те да бъдат готови за самата литургия. И тази литургия започва и с на молитва, като той казва: ето сега е време Господ да действа. Едни думи на псалмопевеца, които са много подходящи, за да илюстрират съдействието на човека и Бога в таинството. До тук бяхме ние. Ето това приготвихме ние, като свое приношение, материално, като молитви от наша страна, а от тук сега е време Господ да действа. Докато се стигна до сюблимния момент в литургията, когато свещеникът призовава Отец да направи хлябът и виното, материята, кръв и тяло на своя Христос, като изпрати върху тях Светия Дух. И не само върху тях, но и върху всички присъстващи в храма по време на литургията. Така е с всяко таинствата на църквата. Има духовна и материална страна. Затова не са прави протестантите, които в период на реформацията, в желанието си да очистят църковния живот от грубия магизъм, който прониква винаги в църквата, когато имаме
когато има криза в църковността, когато има примитивност на религиозното съзнание, и не само в католическата църква, и в православната също, и когато тайнствата и обредите хората започват да ги възприемат като магични действия, а клира поощрява това, защото е лесно, дори материално изгодно, нали, това е една от причините за този протест в недрата на католическата църква, който желанието си да се освободи от злоупотребите, в крайна сметка води до отхвърляне на самите таинства като такива, на самата идея, че Бог може да общува по този начин с човек, чрез материята. В представите на много християни това е обидно така в някаква степен за Божието всемогъщество. Той няма нужда от материята, за да чудотвори, за да общува, за да освещава хората. Но достатъчно е само вярата на човека и волята на Бог да му откликне. Вие виждате, че в православната християнска перспектива таинството има друга идея. То е различно. И повтарям, то става възможно първо заради фундаменталното учение, че Бог е твореца на материята и следователно тя не е враждебна на божеството, тя не е създадена от Демиург или от Сатана, както се вярвали, например, богомилите и други дуалистични религии. И второ, защото Христос се въплъщавайки се, раждайки се, Бог Син освети тази материя и я направи способна тя да бъде освещавана от Неговото присъствие, от Неговото действие, от Неговата благодат. Така, това е общата рамка на християнските таинства. Друго фундаментално учение на църквата е за който има връзка с нашата тема за таинствата, е за разривът, дълбокият между човека, между човечеството, между хората и Бога, който настъпва след грехопадението на прародителите. Ние сега може да го оприличим на един катаклизъм. За него в книга Битие, в първите глави на Библията, се говори с един много общ език, библейски, бихме казали митичен, но не в смисъл на измислен, а без да търсим в този разказ историческа конкретика. По един друг начин е разказано за този катаклизъм. При все това, неговото случване, неговото наличие е фундаментална част от учението на църквата за човека. И така, след грехопадението, постепенно и все повече, човекът вече не може да общува с Бога по този начин, по който е бил Божия промисъл за него. Спомнете си в книга Битие, как беше казано за решението на Троицата. Решихме да създадем човека по наш образ и подобие. А след това е казано и създадохме човека по наш образ. А подобието остава като цел на развитие на човека. Да се уподоби човека на Бога, на Троицата. Така, но човек с този катаклизъм, чрез това отпадане на прародителите от директното общение с Бога, поврежда дълбоко както своята собствена природа, а чрез себе си, бидейки венец на творението и цялото творение. Това е библейското учение за метаморфозата, отрицателната в света. Чрез греха на човека, греха и смъртта влизат не само в човешкия живот, но и в цялото творение и във всички твари. Тоест целият свят, цялата земя
така както я познаваме, търпи последиците от този избор на човека да живее автономно от Бога, да има източник на живот в самия себе си, вместо от общението си с Бога. И тъй като това е невъзможно, трагичните последици от това виждаме и ние, дори когато се огледаме и погледнем себе си, виждаме своето тленно, немощно, смъртно тяло, знаем с каква лекота вършим грях, виждаме колко е трудно за човека да върши добро. Това е изразено и в народната пословица: по надолнището е леко, а нагоре, качването нагоре е винаги към доброто, винаги изисква голямо усилие и преодоляване на себе си. Това е така заради общата повреда на човешката природа. Каква е връзката на това с тайнствата на църквата? Връзката е следната. Целият религиозен опит на човечеството, не само Стария завет, старозаветната религия, но и езическите религии, всички са пронизани от тази идея, че между човека и божеството или божествата, ако религията е политеистична, съществува пропаст. Няма между тях общение. Това са два свята, особено в монотеистичните религии, особено в Стария завет, когато Бог се грижи да възпитава у хората, у своя народ, една правилна представа за човека, за състоянието на човека и отношенията му с Бога, доколкото хората могат да вместят това учение, бидейки тази идея и тези идеи, бидейки примитивни и повредени от греха. Цялото старозаветна педагогика включва тази да утвърди у хората представата за грях и за святост. Човек не му идва лесно да, да разбере, да усети, че нещо е грях. Също така не му идва и лесно да развие у себе си сетива за светостта, за това какво е свято. Тоест това целият Стар Завет е изпълнен с толкова много заповеди и забрани, които трябва да маркират в човешкото съзнание представата за свещено и за греховно, за нечисто. И това с тази цел, да се покаже, че между Бога и хората съществува пропаст и тя не може да бъде преодоляна. Грехът е такава пропаст, това богопротивене, тази повреда на човека е толкова сериозна, че между Бога и човека не може да има общение. Директно. То е много трудно за човек. Бог общува в Стария Завет изключително и само с своя народ, чрез отделни свои избранници. Пророци, например, ще им открие своята воля, ще ги подготви за бъдещия Месия, който ще им прати. Или пък вижте каква е тяхната концепция за храма. Тя много добре илюстрира това, което казваме. В Стария Завет Израил, Божия народ, общува с Бога, има само един храм. Не както ние днес имаме храмове, където искаме и на което място искаме. Може да си направим храм и да го превърнем в църква. В старозаветното мислене земята е чужда на Бога и Бог не може да общува с хората навсякъде, където си поискат. Има едно място само в Иерусалим, посочено от Бога, където е построен този храм. И то не в целия храм, а само в една малка негова част, която се нарича Светая светих. Бог и там, където са сложени най-големите светини на еврейския народ, само там Божеството общува, може да общува чрез първосвещеника със своя народ, и то не по всяко време, а когато той влезе в Светая светих, след извършване на дълга поредица от ритуали, обреди на очистване и така нататък. Вижте как ясно е развита идеята, че общуването между Бога и хората е затруднено, изключително лимитирано, много трудно. И
тази пречка за общуването на Бога и човека е греха. Обаче човек не осъзнава у себе си, че има такава повреда. И това трябва да бъде възпитано у него, показано в това число и чрез такива, от наша гледна вече християнска новозаветна точка, примитивни забрани, като за чисти и нечисти животни и така нататък. Самата идея за грях и святост е трябвало да бъде възпитана от човека. Какво се случва обаче с идването на Христос? С въплъщението на Христос Бог влиза смело, поразявайки целият духовен свят, ангелски и демоничен. Влиза в човешката история, във времето и се облича в тази немощна, крехка плът човешка. Ставайки човешко дете, ставайки син човешки, както той се нарича в себе си много пъти в Новия Завет, и ставайки по този начин уязвим, безкрайно уязвим на стихиите на природата, на материята, на този свят, който вече враждува с човека, а не му се подчинява, подвластен и уязвим на злобата на хората, които не си я спестяваме един на друг, не сме му я спестили и на него. Тоест, Бог влиза в човека, в човешкия свят, в човешката история и прави в себе си нещо невъзможно за логиката и за всичко, което до този момент се е случвало. Този чист дух, който е Бог, се съединява в него с човешката природа. Христос приема от Дева Мария одушевена плът, пълнотата на човешката природа без греха. Така е според догматиката на православната църква. И това нещо, което той прави със своето раждане, от момента на благовещение, когато се случва зачатието, е първата огромна крачка, която Бог прави за преодоляване на пропастта между Бога и човека. Оттам нататъка целият път на Христос, земен път, тези години, които той преживява на земята, няколко десетки години, 30-33 или там, сега толкова се утвърдило, като Христова възраст, 33 години. През тези години той живее сред нас като човек, който във всяко едно отношение, във всеки един избор, който прави, оказва пълно послушание на Божията воля, на волята на Отца си. Тоест, в него се хармонизира волята на човека и волята на Божеството. Няма конфликт, няма вражда между тях. В този смисъл и никой човек не е успял да го направи до него, никой човек не успява да го направи и след него. Защото ние знаем какво казва свещеника, когато изнесе даровете за причастие, светините за светиите и хората, хорът отговаря, един е свят, един е Господ, Исус Христос, и само Той е без грях. Всеки един човек греши. Христос обаче, заради нас и вместо нас, в целия си живот заеме на земята, във всяко едно отношение оказва послушание, хармонизира човешката воля с волята на Бога. Това също е една негов, така да се каже, успех като човек, една негова победа, която ние в наше име, заради нас, която ние не успяваме да направим, не сме успели да направим. И това обаче, което е решаващо за решаването на големия проблем на човека, който е, повтарям, грехопадението,
начина, по който съществуваме с вас, отделно от Бога, и последиците, които виждаме, това, че сме тленни и в крайна сметка смъртни и умираме, тази голяма аномалия, за да реши този проблем, Христос изпива чашата на смъртта. Минава през тясната врата на смъртта, и то на позорната смърт. Всички хора умират и то умира като един от нас. Но макар, че смъртта е аномалия и нежелана за човека, и ние така и си я възприемаме, за него смъртта е била още по-мъчителна, защото му е била напълно чужда. Докато на нас тя е чужда, ни е чужда поради Божия образ, който носим в себе си, и ние виждаме с нашия порив към вечност, желание за вечност. Смъртта ни наскърбява винаги нашата и на нашите близки, особено. Но все пак ние още от раждането, така да се каже, чрез своята тленност вървим към смъртта. Тя не ни е, така да се каже, природно чужда. Докато на него, на Бог, смъртта му е била абсолютно чужда. Затова му е било и много мъчително. Много по-мъчително, отколкото на който и да е човек. И въпреки това, той минава през нейната тясна врата, за да направи нещо, което нито един праведник и пророк не е могъл да направи. Да възкръсне отново. Да съедини своята душа, да, с своето тяло, което е лежало в гробницата, където е бил положен. Или това е акта на възкресението. При това Христос не просто оживява, а възкръсва. Може да се каже, че Той в момента на възкресението претворява човек в себе си. Прави го нов. В какъв смисъл? Тялото на Христос, каквото е било след възкресението, не е било като тялото на Лазар, неговия приятел, когато той възкресява. Лазар е възкръснал, по същия начин е живял там години след това, няколко десетки години, и е починал, устарял и е умрял отново. Докато в тялото на Христос, възкръсналото човешкост на Христос, вече не е имало никакво тление и никаква смърт. Затова и физическите закони, по които той се движи, са изумявали и са плашили неговите ученици. Затова той е вървял, минавал е през затворени пространства, минавал е големи разстояния. Учениците му са можели да говорят с него и да не го разпознаят. И редица други неща, които са ги плашили, те са се стряскали, били са нови и те са мислили, че е призрак. В рамките на 40 дни Христос има една основна цел – да утвърди у своите ученици убеждението, вярата, че Той е възкръснал с тялото си, въпреки неговите различни характеристики, които един свети отец много хубаво обяснява със следният образ. Ако сега човешкият дух, човешката душа е облечена в плът, то тогава, след възкресението, човешката плът ще бъде облечена в дух. Така е била плътта на Христос, облечена в дух, одухотворена, обожена след възкресението. Ново човечество. В тези 40 дни от възкресението си до възнесение, Христос общува със своите апостоли, както казахме, първо ги утвърждава в тази вяра, че е възкръснал в плът, и второ, евангелистите много лаконично казват, че ги е получавал, откривал им тайните над Божието царство. Днес ние бихме искали той да е бил, евангелистите да не са били толкова лаконични в описанието на тези свои беседи с Христос след възкресението, между възкресение и възнесение. Но те не казват нищо повече за тези тайни и поучения на Христос, освен че той им е разкривал истинския смисъл на старозаветните писания и пророчества за него, които те без съмнение са познавали, но не са разбирали правилно, и ги е учил
на това каква ще бъде църквата, която той ще основе и как те да събират хората в нея, как той ще общува с своите ученици и със своите бъдещи последователи в тази църква. В този период, 40-дневен, има едни странни думи на Христос, с които той подготвя апостолите за това, че ще ги остави. Казвало е, че трябва да предстои да отиде при своя отец. Представете си да се опитаме да си представим първо шокът им, че техният учител, който те са вярвали, че има пълно Божие благоволение, е убит. След това радостта им, че той възкръсва и те го виждат възкръснал и че отново сред тях. И тъкмо да свикнат с това и той им казва, че отново ще ги остави. Няма как това да не ги е смущавало и обърквало и те да не са разбирали смисъла на това. Защо Христос е трябвало да ги остави? И защо е трябвало да отиде при своя отец, както той е казвал? И тогава той им казва следното. Отивам, ако не отида при моя отец, няма да мога да ви пратя утешителя, който ще ви научи на всяка истина. Или пък, трябва да отида при моя отец, за да ви приготвя жилища, за да дойдете и вие. Парафразирам. Тоест, той казва по този образен начин, пък и не е образен, че апостолите, учениците и всички християни ще имаме някаква полза от това, че той ще си тръгне от тях, от нас и ще отиде при своя отец. И така се приближаваме всъщност до богословския смисъл на възнасянето на Христос. Или с други думи, до догматичния смисъл на това учение, на това събитие. Възнасянето на Христос при Отец. В символа на вярата, когато се говори за възнесението, казваме и се възнесе и седи от дясно на Отца. Това са думи, които използва и евангелист Йоан за възнесението на Христос, че той седи от дясно на Отца. Нека да се спреме на този образ. Той е много важен. Тук имаме една метафора или да го кажем, един образ. Имаме един образ. Не бива да го възприемаме буквално. Най-малкото, защото Отец е дух и той няма престол, човешки престол. Следователно, Христос няма как да седне отдясно, нито отляво на Отец. В случая използван образа на царския престол, за да се каже нещо много важно, че Христос се качва, възлиза, възнася се на небето, както ние наричаме духовния свят на Божието всеприсъствие и застава отдясно на него, т.е. кой стои отдясно на царя? Отдясно на царя стои престолонаследника, този, който е равен нему. И не само застава отдясно на него, но и сяда, седи отдясно на него. Свети Василий Велики обръща особено внимание на глагола, който използва евангелиста и след това се утвърждава и символа на вярата. Седя. Седенето показва устойчивост, край. Застанал е там и е седнал и няма промяна. Бог, Богочовека Христос, възнася и поставя отдясно на Отца кого? Това е сега въпроса, който би могъл да съблазни мнозина. Та нали ние вярваме и изповядваме, че Христос, нашият Господ,
е самия Бог, второто лице на Троицата, който се е въплатил и станал един от нас. В този смисъл, защо му трябва да сяда отдясно на Отца? И тук е църковното учение, така както казваме ние догматиката, според което въплъщението на Бог Слово не означава, че в един момент Троицата е станала двоица, че второто лице, Бог Син или Логосът, се отделил от Отца и Духа и е слязал на земята. Въплъщението не е пространствено придвижване на второто лице на Бога. Троицата е неизменна. В нея няма никаква промяна. Отношенията между лицата е неизменна, между трите ипостаси на Троицата. В този смисъл Божият Син никога не се е отделил от Отец. Тогава кой се възнася и застава отдясно на Отец? Отдясно на Отец застава човешкият Син, Богочовекът Исус Христос. Човешката природа се възнася в недрата на Отца, което е абсолютно невъзможно, абсолютно алогично. В света на чистия дух, духовния свят, който на библейски език наричаме небето, влиза материята, нашата природа, човешката природа, която е материална, макар и сега, но вече в Христос, обложена, съединена с Божеството. На този човешки син, на тази човешка природа, според учението на църквата, е дадено достоинство равно на Бога. Богочовека Христос сяда и продължава да стои отясно на Отец. Това е изпълнението на творението, на задачата на творението, която Бог поставя на Адам и Ева и която те не успяват да изпълнят. Човека да се уподоби на Бога, да стане подобен на Бога. Сами виждате, че няма друго учение, ми се струва, в човешката мисъл и философия, което да поставя човека на толкова високо място, както учението на православната църква, автентичното учение на църквата за човек. Злоупотребата на църквата през вековете в миналото с голямата власт, която Христос поверява на своите последователи, забравянето на неговата заповед, че който иска да бъде пръв и който иска да му подражава и да бъде водач в неговата църква, трябва да служи на всички. И въобще хаосът, който настъпва в църковния живот, когато църквата, така да се каже, вместо да преобразява света с новия квас на Евангелието, позволява тя да бъде заквасена с старата квас на егоистичния живот на грехопадналия свят, води до това, че самата идея за Богочовека Христос започва да се възприема не като възвишаваща човека, а като принижаваща го, като ограничаваща го. Докато вие сами виждате да бъде поставен човека наравно, отдясно на Бога, е едно величие, което едно издигане, едно възнесение, което никой друго учение не може да измисли, ако щете, за човек. Този парадокс е много добре подчертан в богослужебните текстове за възнесение Христово, които ние не разбираме, тъй като те са на църковнославянски. Аз тук съм избрала някои от тях, за да може да видите нали, тази идея. Вижте сега, например. Като си изпълнил твоя промисъл за нас и си съединил земното с небесното, има се предвид по време на раждането си, и си съединил земното с небесното, възнесъл си се в слава, Христе Боже,
без ни най-малко да се отделяш от нас, но пребиваваш с нас неотстъпно, като зовеш към онези, които те обичат. Аз съм с вас и никой не може да устои против вас. Това е този парадокс. Христос се възнася и в същото време обещава на учениците си и на всички нас: аз съм с вас до края на света. И където са двама или трима събрани в мое име, там ще съм и аз сред тях. Или пък този тропар. Удиви ли се ангелските чинове, виждайки на престола на Отца да се възкачва отпадналото човешко естество, затваряно досега в земната преизподня? Виждате как се а, удивяват ангелските чинове. Да виждат, че на престола на Отец се възкачва човешкото естество, което те са свикнали и познават като отпаднало, като воюващо с Бога, като плътско, като грубо, като чуждо на невъзможно да общува с Божеството. И сега обаче, тук за съжаление имам тропари, които не съм ги записала, нали, но те пак подчертават това недоумение на ангелите и как те се шокират, като виждат човешката плът, човешката природа да се качва нагоре, там където и за тях няма място, но те, виждайки, че това е Господ, отварят вратите на небето и Христос, Богочовека Христос, заема своето място от дясно на Отца. Тоест, нашето човешко естество заема своето място редом с Бога. Това има предвид църквата, когато казва, че Христос е наш предтеча на небето. Предтеча за нас на небето в този смисъл. Този духовен свят, където ние сега с вас общуваме опосредствено. Сега ще кажем как. Чрез църковните таинства. Така, с други думи, възнесението на Христос е завършък на делото, което Той предприема, Бог Слово, слизайки на земята. Край. Разривът между човека и Бога е преодолян. На враждата, както е описана, на тази борба между Бога и човека е сложен край. И това прави възможно да се случи следващото. Светия Дух, третото лице на Бога, да слезе върху учениците и върху цялата църква и върху всеки един от нас по нов начин. Такъв, какъвто досега не е използвал никога по отношение на човек. Светия Дух винаги е третото лице на Бога. За него се казва още в книга Битие, че духът се носеше над водата, когато се сътворява света. Тоест той присъства в творението, при творението. За Светия Дух изповядаме в символа на вярата, че чрез него че той е говорил чрез пророците, старозаветните пророци. Тоест той присъства в живота на старозаветната църква, на избрания народ в този случай. Тогава, кое е новото? Качествено новото. Онова, което до този момент не е било възможно да се случи. Този път вече на Петдесетница, забележете, едва след възнасянето на Христос и сядането му отдясно на Отца, Светия Дух може да слезе не върху човека, а да слезе вътре в него. Светия Дух може да стане, да бъде усвоен, така да се каже, от човека като дар. Апостол Павел ще каже в едно от своите послания към християните, като ги увещава да се отнасят с внимание към телата си. Не знаете ли, че телата ви са храм на Бога? Храм на Светия Дух. Ние днес сме свикнали с тези думи и те не ни звучат никак, освен красиво.
Но всъщност, представете си как са звучали в ушите на съвременниците на апостолите, на апостол Павел, евреите, които са знаели, особено евреите, за които храмът е бил само на определено място, толкова ограничен, с толкова много условности и само там Бог общува трудно с човечеството, опосредствено с хората. А сега изведнъж всеки човек, абсолютно всеки, става храм на Светия Дух. Светия Дух може да обитава в него. И това се случва чрез таинството кръщение и миропомазване. В таинствата на църквата, особено таинството кръщение, което е врата към влизането на църквата, човешката природа, нашата, вкусва, погребва се, изпитва, мистично, разбира се, не реално, смъртта, т.е. реално, но мистично, смъртта на Христос. Съпогребва се с Христос. Християнинът, старата му природа, тази, която така иначе ще умре, тази, която не може да остане да живее в вечността, защото е греховна, обича злото, лесно, дори когато обича доброто, трудно се утвърждава в него. И в крайна сметка, след цялата тази драматична борба между доброто и злото в себе си, пак умираме. Ето тази немощна човешка природа умира, когато ние се потапяме в кръщелния купел. Това е тайнството кръщение. Това е нашата съпричастност към смъртта на Христос. Един залог, едно желание, че искаме да възкръснем с Него, както Той е умрял. И залогът ни го дава след това, залог, има от тази дума печат, използван, ако си го спомните тези от вас, които са приемали кръщение на зряла възраст или са присъствали на кръщение на дете, чуват, че свещеника, извършвайки второто таинство, миропомазване, казва печат на дъра на Светия Дух. В това таинство християнин получава голям дар. Не свещената благодат, като някаква свръхсила, която ще му позволи да води някакъв различен, свръхестествен, праведен живот, а получава като дар самия Свети Дух. Приеми дъра на Светия Дух и съответно печат на дъра на Светия Дух. Не, че Светия Дух ти дава някакъв дар, той ще ти даде след това, но те са вторични. Като дар получаваме самия Свети Дух. Това нещо е абсолютно невъзможно да се случи преди Христос и нещо повече преди Неговото възнесение. Възнасянето на човека от ясна на Отец прави възможно слизането на Духа в човека, така че той да обитава в нас. Каква е нашата полза от това? Защото ни трябва Светия Дух да обитава в нас? Христос казва, че Светия Дух ще бъде наш утешител и учител. Така го нарича утешител и учител. И той ще научи учениците си и всички нас на всяка истина, която тогава по това време неговите ученици още не са били готови да разберат. Примерно за църквата. И във всяко време Светия Дух може и трябва да бъде учител на църквата, като и открива това, което тя има нужда в този исторически момент, в това поколение. Светия Дух, така както Христос присъства неизменно в църквата, така и Светия Дух неизменно учителства в църквата. Но как учителства? Учителства директно във всеки човек. Така може да бъде учител. Съществува старозаветно пророчество, мисля, че беше в пророк Исаия, но не съм сигурна, където казва: Бог ще излея духа си върху всяка плът и дъщерите ви ще пророкуват и младенците ви, мисля, че споменаваше. Това нещо също е революционно и скандално. Както са думите на апостол Павел, че тялото е храм на духа.
че ще излее Бог духа си върху всяка плът и то върху жените и младенците, младенците поради своята незрялост, а жените поради своето вторично подчинено положение в патриархалното религиозно общество, нямат възможност за директно богообщение. Те общуват чрез левитите, чрез правосвещеника. А сега, чрез тайствата на църквата, в Христовата църква, която се основава на Петдесетница, чрез слизането на Светия Дух върху апостолите и от тогава и до днес, върху всеки, който се кръсти, това се променя. Всеки кръстен може да общува директно с Бога и да го има за свой учител и утешител. Утешител, който да го утешава. Това е сложна тема. Защо? В какъв смисъл Бог ни е утешител? Но тук да кажем този аспект. Бог ни утешава всяка човешка душа от християнска, от най-голямата ни болка, която би трябвало поне да бъде най-голямата ни болка, че ни липсва Бога. Християнинът е призван да усети в себе си тази празнота на Бога и да изпита болка от това. Това е началото на неговото оздравяване. Тогава той ще вика Светия Дух да го утеши, да засвидетелства своето присъствие в него, в нас. И когато Бог съсвидетелства своето присъствие в сърцето на християнина, в душата на християнина, той започва и да го учи. Затова в църквата имаме, освен иерархия, която също е установена, богоустановена от Христос, но имаме и тази харизматичност на авторитетите. Всеки един човек, мирянин или клирик, монах или който живее в света, мъж или жена, деца по-рядко, но и детето, детската молитва може да раздвижи небесата и да извърши чудо, но в случая става дума за друго, че Бог учителства директно в всеки един човек. И когато той се освети, бил той мъж или жена, част от клира или извън клира, този човек, хората, църквата го разпознава като светия, като авторитет, като Божи приятел и започва да се вслушва в думите му, в това как той свидетелства за Христос, започва да търси потвърждение за Христос в неговите очи, така да се каже, в неговото присъствие. Защото по думите много хубаво, както го е казал митрополит Антоний Сорошки, ние не можем да повярваме в Христос преди да го видим изобразен, отразен в нечи очи. Някой, който да е познал Христос, да го е преживял и ние чрез този наш ближен да познаем Христос. Иначе само така отделно не можем. И така, виждате догматичният кръг как се затваря от въплъщението на Христос до възнесението, като едно помиряване на човека с Бога. И крайният завършек е, че вместо Иерусалимски храм, само където Бог общува с човека ограничено, днес всеки един християнин е храм на Светия Дух. Освен това, верни на думите, знаейки, че Бог е верен на думите си, където са двама или трима събрани в Мое име, там съм и аз сред тях. Ние знаем, че на всяко едно място, където християните се съберат и пожелаят да се извърши света Евхаристия, Христос ще присъства. Евхаристията е онова установено от Бога, от самия Христос таинство, което не бих казала, че замества, тази дума не е правилна, а по-скоро продължава неговото присъствие сред християните. Така че то да не е метафорично, да не е мислимо, само да си мислиме, че Христос е бил преди 2000 години тук, сега е някъде там високо, Бог високо, цар далеко, а не, Евхаристията е така установена от Бога, за да присъства Той реално и мистично, обаче, не видимо все още за нашите телесни очи, но все пак реално
сред нас в своята църква. И ние, причастявайки се с Неговите тяло и кръв, да ставаме едно. Ние за това се причастяваме, защото така ставаме една църква, съединявайки се с Него. Всички тези таинства, тези, за които говорихме и тези, за които не успяхме да говорим, имат една основна цел – раждането на новия човек. Новия човек, който, новия Адам, нека да го наречеме, такъв нашето уподобяване на Христос, нашето ставане съпричастни на Христос, нашето ставане като Христос, запазвайки своята индивидуалност, своята личност, своята телесност. Ние обаче в църквата с помощта на таинствата извайваме своето ново аз, като едно семенце на Царството Божие, което се посява в нас. От таинствата, чрез участието ни в таинствата и най-вече чрез постигането на лична връзка с Христос. Защото механичното участие в таинствата, без това да е съпроводено с желание за връзка с Христос, без това да е съпроводено с желание да се въобще да не ти е ценност да изпълняваш Христовите заповеди, въобще да не ти е интересно образа на Христос в Евангелието, а само да се ограничиш в ритуалността на църквата, ако щеш всеки ден да се причастяваш и ако щеш 100 пъти да се кръстиш, което е забранено по принцип, но всички таинства, които са ти достъпни, да ги извършваш непрекъснато и да се освещаваш и да се къпеш в светена вода, това нещо не ти помага. Всичко това се осребрява, устойностява, става действено, само когато е съпроводено от нашето желание лично да познаем Христос. Когато усетим празнотата, която Неговото отсъствие и липса е открила в сърцето ни. Ние с тази празнота се раждаме. Тя ни е наследство от греха на прародителите. Ние трябва да я култивираме, да усетиме и в църквата лека по лека, с молитва, с търсене на евангелския Христос, с желание да изпълняваме Неговите заповеди в своето ежедневие, с подкрепата на таинствата и тази сила на благодатта, която ни е дадена в тях и чрез тях, ние извайваме своето ново аз, твоята нова духовна, така да се каже, личност. Това наше аз, вече ново, съдържа в себе си семето на вечността. И когато умрем, това семе обаче ще остане действено и ще прорасне. И ние ще можем да възкръснем, но вече обновени и способни да срещнем Христос, както отново на този библейски език казано, в въздуха. Защото, както е според учението на светите отци, възкресението е дадено на всички, защото всички ще възкръснат, и праведници, и грешници, но възнесението е дадено само на Христовите приятели, на тези, които са познали Христос. Защото какво е възнесението? Възнесението е качване отдясно на Отца, влизане в небесното царство, отваряне на вратите на небето. Там, за да влеземе, трябва да сме годни да живеем в вечността. Нашата годност за вечност започва да се изгражда тук и сега. Това е голямата задача на християнския живот. Това е, което трябва да искаме от Бога и да настояваме в своите молитви към Него. Как да ни научи, как да изпълним основната цел на своят живот като християни, която не е нещо друго, освен да го обикнем с всичката сила на своя ум, разум и воля и ближните си като себе си. Знаете, това е заповедта на любовта. Тази любов осмисля, устойностява, прави действени всички таинства.
Без любов към Бога и ближния, тайнствата са кухи. Те са ритуали, магични действия, а в църквата магични действия няма. Ами с това бих искала да завърша нашата беседа за връзката между Възнесение и всички събития от живота на Христос с тайнствата на църквата. С надеждата да видиме, да се утвърдиме в тази идея, че тайнствата на църквата не са магични ритуали. Не са нещо, като свещениците правят като жреци, тайно скрити зад иконостаса, и което ние потребяваме с надежда, че то ще ни осигури благоразположението на Божеството. Ние сме храма на Светия Дух. И това не е протестантство, не е нещо революционно. Това е изконното учение на православната църква. Благодаря ви за вниманието и сега имате възможност за въпроси. Злати, един въпрос от мен. Наскоро говорих с сина ми, който вече заяви, че не вярва в Бог, защото, виждаш ли, толкова години в църквата е бил само заради мене и сега с логиката не може да се обясни вече нищо. Но нормално за тая възраст. Какво ми каза той и във връзка с таинствата? Ти каза, че Бог всъщност няма нужда от негова гледна точка таинствата да имат материален носител. И той е всемогъщ, нали така? И се замислих тогава, защо тогава го е направил така. Защо имат материален носител таинствата? Това не е нужно. И такива като моят син, според мен щеше за тях да е много по-убедително да се случи по божествен начин всичко. Разбираш ли какво има в предвид? В смисъл, че когато приема причастие, да не е хляб и вино, а да види нещо, да разбере, че всъщност това е Бог. Защото така той казва ми: мамо, ти си представяш, че хляб и виното са Христос, обаче аз виждам хляб и вино. Разбираш ли какво те питам? Така е, но както казахме, тайнствата имат материална страна, първо, защото ние сме материални, не сме духовни. И ние, дори в този случай, който ти визираш, сина ти пак иска да има материален носител тайнството, но да е видим за него. Да не е хляб и вино, а да е друга материя. Да види какво иска да види бебе в чашата, примерно. Както и го рисуват на някои икони, в чашата има един младенец. А пак иска да види нещо материално, защото нашите духовни очи по принцип нищо не виждат. Нашите духовни очи са атрофирали и ние не виждаме нито ангелите, нито демоните. Ако не бяха атрофирали, щяхме да ги виждаме. И ангелите, и демоните. И хората, които общуват с окултистите и които насила по така неблагоустановен начин влизат в контакт с този духовен свят, те започват да ги виждат тези същества, демоните в случая, защото ангелите нямат духовно сетиво да ги видят, нали, бидейки неизцелени от благодата. Така че нашето духовно сетиво е атрофирало и то не вижда нито Бога, нито дяволи, нито ангели, нито нищо духовно. Всичко остава в сферата на фантазията. Ние дори, помисли се, че ние дори отричаме и своя дух. Нали, ние до там може да стигнем да кажем: аз не виждам своята душа и следователно тя я няма. Нали, ако разчитаме само, искаме да имаме само на духовно ниво да общуваме. Христос първо използва материята, защото ние сме материални. И без материален носител ние не може да комуникираме, в това число и с него. Той затова и стана човек, а не си остана духовно същество и отгоре да разреши безплътно нашият проблем. Но това, което иска малкия, има вече по-сериозно основание в това, че Бог няма как да стане така. Той може би трябва да стигне в такава посока. А какво би станало, ако Бог се беше родил не като малко дете, което никой да не го разпознае, бедно, ходи насам натам с родителите си, гонено. А защо не се беше родил
И всички да видят, че той е Бог, че той свети, че божеството се е родило. Това е недвусмислено. Той така всички ще ги убеди. Още от момента на раждането си Бог прикрива своята божественост, за да уважи човешката свобода. Искам, сигурна съм, убедена съм, малките деца не познават човека, но ако виждахме, че в чашата присъства тялото и кръвта Христови, дори да не са в такъв стряскащ вид на тяло и кръв, ако виждахме, че безспорно в тях присъства Божеството, това нямаше да ни накара да пристъпваме към него. Напротив, щеше да ни озлоби от това, че има очевидно присъствие на Бога там и ние не можем да му се възпротивим, защото той не ни дава свобода. Той е там Бог, а аз не искам да съм с него. Той върши там нещо свръхестествено, задължава моите сетива да му повярвам, а той ми е чужд и аз не желая да бъда с него. Това, че Христос се а, крие своята божественост от хората и съвсем малко, за кратко се открива, както е било на преображение. А, има връзка с тази особеност на човека. Ние трябва да сме свободни да избереме Бога с духовното си сетиво, а не с телесното си сетиво. Телесното сетиво, дори да види Бога, ако духовното не го е приело, ако духовното не го е усетило, ще се озлоби и ще бъде поставен пред избор човек на сила да се подчини на Бога. А когато се подчиниш на Бога на сила от страх, понеже Той е Бог и е всемогъщ, това не ползва човек. Не му действа, не му помага да се развива, не му помага да преодолява своята немощ. Така че, за съжаление, не за съжаление, това е начина. Може от детска гледна точка и от наша в определени случаи и ситуации, може да кажем за съжаление. Но иначе в Божия промисъл това е единствения възможен път за богообщение чрез уважаване на човешката свобода. Иначе очевидността за телесните ни очи няма да ни направи вярващи. В никакъв случай. Само така си мислим. А, така, благодаря. Ася има въпрос? Здравейте! Аз по принцип имам много въпроси, но ще гледам да се огранича в един. Да. М, Какво е по-скоро, по-точно дух и какво е душа? И две различни неща ли са? Едно ли е? Ам, Ние какво имаме? Светия дух, нали? Айде, аз няма да влизам в подробности, само до там ще задам въпроси и ще спра да чакам за отговор. Сега, Светия Дух, когато говорим за Светия Дух, с това определение свети отпред, имаме предвид съвсем конкретно третото лице или третата ипостас на Троицата. Светия Дух е Бог. А, чист дух и творец на всичко. Така, когато говориме за човешки душа и дух, ние имаме предвид нещо различно. По принцип, в християнската антропология, а, може, или в християнските разкази за човека, може да срещнете следното, че човек се състои от душа и тяло, а може да срещнете, че се състои от душа, дух и тяло. Трикомпонентно, но първото е по-разпространено, че ние състоим от душа и тяло. Душата на човека носи богообразието. Тя е породена, създадена от Бога с акта на сътворението на Адам и Ева, чрез това вдухване на Бога, вдъхване на живот в новосъздадения Адам. В този смисъл душата на човека носи нашето богообразие. А когато се говори, че човекът има и дух, това може да е първо синоним. Нали, душа и дух като синоним в разговорната реч.
А второ, някои аскети и християнски автори разбират духа като облагородена духовно душа. Като душа, която е минала през, така да се каже, изцелителното действие на благодатта, която е познала действието на Светия Дух и, така да се каже, е изпълнила своето истинско предназначение, като една по-висша, така да се каже, състояние на душата. Но това по-скоро би могло да ни обърка, макар че съществува, както ви казах, в християнския разказ и това. Например, мисля, че в книгата на Свети Лука, хирурга Симферополски, знаете, той е популярен съвременен светец от 20 век. Той има една такава книга, догматична "Душа, дух и тяло", нали, където разглежда точно разликите от тази гледна точка между душата и духа у човека. Но този душа или дух, както и да го наричаме у нас, не е частица от Светия Дух. Нали, Светия Дух е лицето на Троицата. Той е творец и на ангелските сили, които са безплътни, духовни същества, макар и не така чист дух, както е Бога, но все пак са духовни същества. Той е творец и на човека, който, както казахме, е двукомпонентен – душа и тяло. Така че ние, християните, не вярваме в пантеизма. Като казваме, че всеки от нас има нещо от Бога, ние имаме предвид неговото богообразие, а не че Бог, Светия Дух, частици от него всъщност представляват всяка човешка душа. Не, човекът е на уникална, неповторима личност, собствен дух и тяло, ако мога така да се изразя. Добре, благодаря. Сега имаме друг въпрос, виждам в чата. Може ли да коментирате паралелът, който често се прави между възнесение и възприемането за 40-дневно пребиваване на душите на починалите на земята след смъртта? Да, съществуват такива сравнения. 40-те дни, числото 40 е важно, присъства в старозаветната религия. На 40-тия ден роденият Христос е бил занесен в храма, представен на храма, в Божия храм. Като нов плод на човечеството от своите родители. Такъв паралел се прави и с възнесението му. Защо става на 40-тия ден? Че както младенеца се представя на Бога в 40-тия ден, така и новият човек, новият Адам, новороденият, завършен, осветен, обожен човек в лицето на Христос се представя на Бог Отец, на Неговия престол и сяда отдясно на Него. По аналогия, в църквата е възприето това учение, че душата на починалия на 40-тия ден се и застава пред своя частен, така да се каже, съд пред Бога. Няма директна аналогия между възнесение и този частен съд, освен в числото 40, което се повтаря. Както се опитах да покажа, възнесението на Христос има за задача да сложи, да качи човешката природа на едно място, да й даде една близост с Бога, която до този момент човечеството не е имало. Заставането на християнските души на 40 ден след смъртта пред Бога със сигурност вкусва плодовете на това възнесение на Христос. Но директен паралел няма, защото ние ние заставаме след смъртта си на 40-тия ден пред Бога само душевно, само душата. А телата ни нито са възкресени, нито са обожени. Ние очакваме все още този момент да се случи на бъдещото възкресение. Затова и се говори, че на 40-тия ден има такъв частен съд. Той не е окончателен, той е временен
и след него участта на човека, на душата може да бъде дори променена чрез молитвите на църквата и на хората, които са обичали този човек. Друг въпрос, свързан: суеверие ли е 40 дена след смъртта на човек да не се местят и раздават предметите, които е ползвал човек? Да, категорично е суеверие. Друг въпрос, прочетох някъде: в нас е злото и ние не можем да го изгоним сами. Достатъчно е да пуснем светлината в нас и тя ще изгони злото от нас. Пускаме Христос чрез изповед, покаяние, причастие, любов към ближния. Любовта към ближния идва от Христос чрез изповед, покаяние, причастие или е нещо, което зависи изцяло от самия човек. Любовта към ближния зависи и не изцяло от самия човек. Ние в нас, бидейки образ на Бога, в нас е вложен порива да обичаме ближния и да бъдем обичани. Всички имаме потребност да обичаме и да бъдем обичани. Когато човек мрази хората около себе си, той изневерява, върви срещу образа, по който е създаден и по който е програмиран, така да се каже. И това е аномалия, която му коства много. Един вид върви срещу себе си. Но разширяването, значи от една страна, ние трябва да се вслушваме в този повик на своята природа, да обичаме и да бъдем обичани. Това означава да обичаме ближния си, но тази наша способност е увредена от грехопадението. Тоест, ние слабо обичаме, а може изобщо да не обичаме. Възстановяването на нашата способност за любов към ближния много зависи и от общуването с Христос и от благодата. Има много хора, които не са християни и които проявяват забележителна любов към ближния до жертвоготовност, следвайки повика на сърцето си и на Божия образ, който всички носим в себе си. Но Христос иска от нас като християни дори нещо повече от любов към ближните. Той иска да включим в обхвата на своята любов дори хората, които ни мразят, нашите врагове, което вече е свръхестествено и противоречи на човешката природа. И не може да го направи никой човек от само себе си. В този смисъл, колкото ние повече се приближаваме до Христос, толкова повече ставаме способни да обичаме повече хората, разширяваме, така да се каже, периметъра на хората, които обичаме, а не само нашите ближни. Обичаме ги по-жертвоготовно и обратно. Колкото по-жертвоготовност проявяваме в любовта към ближните, толкова повече Христос ни взима на сериозно и разпознава в нас негови ученици и ни дава своята благодат, своята подкрепа да дързаем по този път. Така че процесът е взаимен. Аз ви благодаря за участието. Тук има изразена надежда, че до година ще продължим. Дай Боже, и аз се надявам. Има въпрос: може ли да изгубим дара на Светия Дух и как да различаваме кое е от нас и кое е действие на Светия Дух? В различен смисъл има този въпрос. Дара на Светия Дух, който получаваме и с който сме запечатани по време на кръщението, според учението на църквата е неотменим. Но действието на Светия Дух, тъй като той не е обективна сила, а е личност, не може да бъде пряко нашата воля. Тоест, ако човекът не живее по-християнски, ако се противи на Бога, ако животът му е изцяло антихристос, съответно на Светия Дух няма как да действа в него. Той остава бездействен. Така че хем не се отменя дъра на Светия Дух, но ние можем да направим така, че той да няма никакво участие в нашия живот. Много ви благодаря за топлите думи на всички, които ми пишете, и аз ви благодаря, че бяхте такива всеотдайни слушатели. А как да различим кое от нас и кое е действие на Светия Дух? Не мисля, че може да ги различиме. Не мисля, че и той ни ги дава така да ги различиме.
че кажем, сега това от мене, това от Светия Дух. Светия Дух не действа в нас автономно от нас. Той действа чрез нас. Той, така да се каже, ни вдъхновява за едно или друго действие. Той облагородява нашата душа, вдъхва и така да се каже благодата. И така творим, действаме, постъпваме под Негово вдъхновение. А не, че Той върши нещо отделно в нас, паралелно на нашата воля и ние сега трябва да различиме кое е от нас, кое е от духа. Това е малко шизофренично. По някакъв път се случва, но в моменти на екстаз мистичен, когато някои мистици на църквата получават откровения. Ние не сме такъв случай.